Модерно ли е да си джентълмен и как да станеш такъв, това проверихме в новото ни видео. През годините винаги сме целяли нашето съдържание да ви забавлява. Но наред със смеха винаги сме се стремяли да ви показваме както добри, така и лоши модели. А на вас сме оставили да прецените кой от тях заслужава подражание. Гласът на Ботевград е гласът на всеки един от нас, а мнението на обществото е важно за неговото развитие. В основата на развитието лежи възпитанието и изграждането на ценностна система. Ето защо в това видео искаме да покажем как да се отгледат модерни джентълмени и на какви качества трябва да се възпитават бъдещите синове на нашето общество. Модерно ли е да си джентълмен в днешно време? Разбира се. Винаги е било модерно. Това е най-важното нещо за едно момче. Да бъде джентълмен. Защо е наложително според теб? Защото момичетата и жените като цяло трябва да се третират по подобаващ начин. С какво по-специални са жените? По-слаби сме физически, психически, поне така мисля аз. И имаме нужда от опора, от подкрепа. Жените са много крехки същества и смятам, че мъжете трябва да се отнасят с респект към тях. Имат качеството да накарат мъжа да завладее света. Все пак мъжете са построили тия светове заради жените. Без тях не е нищо. Останаха ли истински джентълмени? Да, ето един. Той син ли ви е? Да. Добре. Вие как възпитавате сина си? Надявам се добре. Да уважава жените. Започвайки от майка си и от сестрите, защото има две сестри. Как бихте възпитали детето си? Задължително ще го възпитам да бъде джентълмен. Да уважава жените, да бъде мъж на място. Да се държи с жената както трябва, както се държат нормалните хора. Да се отнася с момичетата като с към принцеса. Да прави жестове, малки жестове, големи жестове. Да бъде добър. Обилен, грижовен. Състрадателен също, което по никакъв начин не го прави немъжествен. Имам син на 21 години и на 4 години. Голяма ми си подхожда много добре към момичетата, защото им прави комплименти, подарява цветя. Малкият ми син е много маничък, той също си има гадже и си поделят играчките. Това показва, нали, че следователно той ще бъде джентълмен като брат си. Имам двама големи синове. Как възпитахте вашите синове? Уважение към жените. Аз имам дъщеря. Ти на какво би я научил като нейн баща? Да има уважение към себе си. Ако някой път отиде на някоя маса и момчето, което е извело, няма уважение към нея, да стане и да се тръгне. Винаги да има пари в джоба, да си плати нейната сметка и да се тръгне с високо дигната глава. Трудно ли се постига това да бъдеш джентълмен според те в днешно време? Не, стига да имаш обноските, които родителите би трябвало да сте научили. Аз бих казал, че съм много голям джентълмен. Аз съм джентълмен, защото съм мил с момичетата. Какво е последното нещо, което направихте за една жена? Помогнах на възрастна жена да си донесе покупките. Като тръгвам за работа и видя стара жена, просто я качвам и я закарвам до някъде. Или стар мъж. Да, и често, понеже аз съм в Скравена, ги карам до Ботевград или до където са, или до спирката най-малкото, което е. И това ми оправя деня. Кое е последното хубаво нещо, което някой мъж направи за теб? Ами, примерно, да кажем, закуска. Така, трябва да си избираш от три неща, да кажем. Аз не мога да реша. И решавам да си поръчам едното, ми се хапва от другото. Той си го поръчва и решава да ми оставя от неговото. Един вид да си ги разменим, за да опитам и от неговото. Сещаш ли са малки да. Жестове? Почерпих я един бургер. На майка си взех цветя наскоро. Брат ми всеки ден ми пише добро утро, красавице. Какви качества трябва да притежава един истински джентълмен? Е, не съм виждал такъв. Не сте виждал такъв. Мислех се, че аз съм мама. А вие виждали сте. Така звучеше гласът на Ботевград днес. Ако видеото ви е харесало, един лайк ще се хареса и на нас. Абонирайте се с камбанка, за да не пропуснете следващото видео. Не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи, където ще може да видите неизлъчвани откъси, гафове и какво ли още не.